Добър ден, добър ден! Днес ви представям организирането на новата политическа партия Бръм за народа. Аз съм Бръм и аз съм лидерът на това политическо формирование. Също така членове на партията започват да се приемат още от този момент. Всеки е добре дошъл, дори да няма бръмско гражданство. Всеки е добре дошъл в партията. Мож... Можеш в партията да правиш каквото си поискаш, стига да не навредиш на другите същества и обитатели на планетата Земя, като гущерчета, червейчета, рибки, змийчета, охлюви, жирафи и други подобни растителни видове. За да просъществува партията, трябва да има борба срещу едрия капитал. Трябва да унищожим банковата система и да елиминираме всички полицаи и военни, както и държавната администрация. Ще освободим работни места за хората, които се трудят на полето и хората, които обичат труда. За всеки ще има място да работи. Ще има по няколко работни места. По много работни места ще има. Не само на едно място, а на много места. Навсякъде ще има работни места. И то хората ще правят какво не някакви си глупости, от които няма никаква полза, а ще вършат съвсем смислена и работа, от която всеки ще спечели. Работният ден ще намалее, защото безработните ще започнат да работят и навсякъде и ще се редуват с другите работещи. Ще има огромен потенциал от хора, желащи да дадат нещо на околната среда за един непрестанен мир. Също така, малко да поговоря за здравната реформа. Най-хубаво е лекарите да бъдат отстранени от работа и да фалират, защото е най-добре да нямат никакви пациенти. Защото всички трябва да бъдат здрави. Здрави и силни. И да ядат много мляко с ориз. Друго, което е съществено за нашата партия, е в нашата партия се отделя много време за забавление на всички членове и всички човеци и животинки, които членуват в партията. Трябва всички да бъдат добре забавлявани, за да се гради един дух на привързаност и смирение с околната среда. Петролният потенциал на планетата ще бъде достатъчен за изхранването на всички. Това не е някаква политическа система, това е просто духът на обикновения човек. Това не е комунизъм, това не е капитализъм, това не е радикал демокрация. Това е гласът на народа.
Това е бъдещето на Земята. Всички трябва да дадем това, на което сме способни. И за финал, няма финал. Ще оставим с отворен край за да всеки, за да си пробуди своят умствен потенциал и да даде глас на въображението си.